На първо място се отнася за работа с младите учени, целево финансиране, което ще бъде директно насочено към тях на конкурсен принцип. Освен това, премиера се съгласи, че няколко тематики, свързани с демографската политика, с изучаване на сеизмичните опасности при земетресения за сгради, за създаване на автоматизирана карта на археологическите обекти на България, което е изключително важна също. Както, и да не забравя да спомена, работата на Българска академия на науките в областта на образованието, особено на внедряване на нови подходи в образованието, в което са включени и преквалификация на учители. Тези няколко програми ще бъдат подкрепени от Министерския съвет. Стойността им е 5,8, почти 6 милиона лева. За напред, мисля, струва, че удачно и не само чрез тази форма целево възлагане на задачи на академията и финансовото им обезпечаване, а и фонд научни изследвания и другите европейски фондове, с които се разходва обществен ресурс, да се задават предварително теми, които политиците смятат за актуални на обществото и да се търси правилното решение, изведено по научен способ и с експертизата, която БАН имат. Тъй като до сега обикновено за БАН се говореше, когато има избори за нов председател или когато стане въпрос за бюджет. Министерство на енергетиката и структурите от Българският енергиен холдинг ще работи много активно с Българска академия на науките, затова защото българската енергетика се нуждае от предвидимост в развитието на сектора. Знаете, че сега пред нас предстоят много важни решения, които трябва да бъдат взети в българската енергетика. Те са свързани с те са в контекста на Парижката конференция, която беше проведена миналата година, новата стратегия за развитие на българската енергетика.